Здравейте! Отново съм аз, Люси, от светът на Люси. Ето го нашия цвят в момента. Днес е денят, в който всички коментираме една победа. Една победа, която много интересно, че много хора, които в момента се радват на тази чужда победа, преди това са злобяли. И да, тук отварям тема всъщност за злобата и за негативността като цяло. Това не е единичен случай с Дара, имам предвид. Това не е единичен случай, насочен към единичен човек. Това е реакцията на обществото ни като цяло и се случва ежедневно, ежечасно, ежеминутно с много хора. Значи, имаме две посоки на нападки. Едната нападка е директната. Това е проявлението на негативната енергия. Хората в момента отключват страшно много негативна енергия. Тези, които отключват и вербално, и чрез действия. Ако видите техните животи, ще разберете защо отключват. Те това живеят, по този начин живеят и това и предават, и това и виждат другите. Те нямат капацитета да видят нещо друго. Тъй като те самите го живеят това нещо, го правят. Отиват и го казват на другия. Ти също си такъв. Ти не си по-различен. Ти нямаш право да показваш светлината, нямаш право да показваш, че може по друг начин. Ние искаме да се самоунищожим. Това е избора, който много хора направиха преди 6 години и в момента това нещо се разтваря. В момента това са последствия, това не са първопричини, това не е нещо, което сега започва. То назряваше и вече доби публичност чрез нея. Даде гласност на нещо, което обикновен човек няма как да го даде. Обаче има още една посока на действие и това е на мишчиците, които казват: няма нищо. Нищо не се случва. Това не се случва. Проблема е някъде в теб. Я поработи над себе си. Когато разбрах, че в Пловдив и околността няма да се случат нещата, когато видях това нещо, когато се сблъсках с такива хора и когато лично понесох нападки, не само вербални, но и с действия, така си дадах времето. Аз нямах тази възможност като нея да се изнеса, което е най-нормалното нещо и всеки терапевт би го казал, просто се махаш от ситуацията. Ти си подложен на тормоз и той няма да спре. Но аз нямах тази възможност. Междувременно им спасявах зарязаните животни. Едно куче на синджир оставено да умре, едно куче, което беше изхвърлено, защото се изчупило кръка. Котки, които се размножават. Така, тези неща ме задържаха на едно място и аз започнах да работя върху себе си, да мога да се опазя колкото се може повече от това нещо. Аз не се предадох веднага и се опитвах наистина да развия тези мои ателиета, които са образователни. Те целят да покажат един здравословен модел на взаимодействие. Първо на взаимодействие между учителя и детето, между преподавателя или възпитателя, тъй като аз работя и с по-малки деца, и детето. И освен това да покажа този добронамерен модел. Модела на любовта между майката и детето, където майката тя не проектира своите травми, защото щем, ако не сме работили ние върху себе си, върху това, дори и вербално да го показваме и като енергия да го излъчваме, защото айде вече да заговорим за енергията като нещо, което съществува, положителна, негативна. Ние сме енергийни същества, ние носим нашата енергия и хората го усещат. Усещали сте, когато някой е носител на негативна енергия, след това вие просто не можете да си поемете дъх или понякога говорите с някой, общувате с някои съвсем елементарни неща и след това се чувствате окрилени, все едно сте измити, изчистени отвътре. Това е нашата енергия. И това исках да направя всъщност, да покажа сред природата, да приема природата за съюзник, като неутрален фон, по-скоро като подкрепящ фон. За този мой модел, който създадох в София, на това родителите да общуват здравословно с децата си, да поемат едни фрази, и това невронауките го доказват. В момента много се говори за това.
че нашите думи, нашите мисли, те оформят една реалност, която захранва тази енергия и това, което излъчваме. И това исках да покажа. И всъщност това, което се случи, нали, аз осъзнах, че абсурд да си покажа главата на това нещо. Да го призная, да ме подкрепят в този път. И нали, пресметнах си силите, пресметнах си насрещните сили и си казах, нали, аз съм пас, от тук нататък аз започвам да си търся друго място. В момента светът на Люси, Шепичка, всичките творчески сесии и природни сесии Waldorf and Nature си търсят друг дом. Така че ако знаете, моля, споделяйте, питайте. Ние сме готини хора, малко сме мълчаливи, сме дръпнати, но ние живеем в хармония с природата. Ние искаме да носим мир и доброта в този свят. Искаме да помагаме колкото е възможно на тези, които искат да изграждаме новия свят, който стъпва на доверие, на откритост, на любов и на споделеност. И съвсем смело ги заявявам тези неща. И го обявих това нещо. Пловдив. Не се случиха нещата, търся си друго място, правя това и това. И се започна. Едно нападане. Значи това са около 500-600 човека, мисля, че имам в страницата си, които са главно... Те са събрани от пловдивската ми дейност. Страницата ми са софийските дейности, тъй като нямах дейности в София, тя вече така хибернира. Това са хората, с които на открито така споделено пространство. Аз съм споделяла контактите си, говорила съм за това какво искам да направя, какво правя, какво съм направила и така хората проявяха интерес, но страницата просто беше абсолютно тиха. Изведнъж обаче тази страница се размърда и започна едно ровене, едно четене, едно обвиняване на това, че в мен е проблема, че аз не съм направила нещо както трябва, че нещо аз трябва да си поправя тук и че всъщност Пловдив е супер отворен към такива неща. Обаче аз съм за ревизия. Сега на мен ми стана смешно, защото нали, аз се занимавам полупрофесионално с тези неща. В смисъл, че нямам официалната диплома, нямам официалното завършено образование, но съм готова да седна с всеки един специалист в тази област. Нали, аз си сверявам часовника, хората говорят за същото нещо. Кой, кога, как е настроен. Нали, кога енергията е подходяща, кога обществото е настроено, кога човека е настроен към такива неща, дали има чуваемост. Това е явление, което се случва в всички държави. Просто избираме, едно детенце ми го беше казало, че Инь и Ян, черното и бялото, ние си правим собствени избори, ние отговаряме за него. Всъщност, тъмните сили играят, спазват правилата, просто се възползват от това, че ние си правим, те познават много добре правилата и в това отношение. Да накарат някой да направи избора. Избирам себе си, да имам пари, затова ще продам имотите на дядо ми. Нали, това, което се случва като цяло. В другите държави, там хората са много по-будни и затова там системата ги държи. И затова има толкова много правила и толкова много закони. България също ни държи, но тъй като знае, че ние сами доста си подлагаме, няма нужда от толкова закони, защото като цяло ние се самоизяждаме тук. И все пак не искам да звуча негативно и да завършвам негативно. Това е една нормална борба. Нормално е, когато започваш да губиш, да агресираш най-много. И наистина много се радвам, че нали, така се подпали това нещо. И в момента се дискутира, в момента си правим една равносметка. Ние какви сме като общество. Защо чакаме се някакви шампиони? Защо трябва някой да е потиснат до степен, в която като отиде някъде другаде, те избухват, децата избухват по разни олимпиади, спортистите избухват по някакви състезания. Нали, всички хора, които, примерно, интелигентен млад човек, който няма нужните връзки, както всички останали, за да пробие в България.
Защото в България по принцип се пробива с връзки. Не толкова и понякога изобщо не ти трябва, кой знае какви умения свръх. И когато тия хора отидат в чужбина, просто го няма това нещо. Разбирате ли, няма го този натиск. Те чувстват една свобода. Те биват подкрепени за дарбите си. И аз се замислете, можете ли да стимулирате вербално човек, който прави нещо хубаво? Аз съм била в такава ситуация. Нали, аз се го учих това нещо. Учила съм такива думи, защото аз не знаех какво е това. Видях, усетих го на себе си, нали, колко е приятно някой да ти казва нещо. Си казах, о Боже, аз повече от много хубаво не мога да кажа. Трябва да се науча да се изразявам положително, да изказвам хубавите неща в човека, защото аз вътрешно го чувствам, но какво от това? Нали, то човека трябва да усети. Виждам на мен колко ми е приятно. Искам и аз да го правя така, че на другите да им е приятно. Нали, ако се замислите колко такива думи владеете, ама не е лицемерно, защото пък има такива хора, които подражавайки го правят. Не, това е да го посадиш вътре в себе си, то да идва от чувството вътре в тебе. Защото фалшивите герои са ясни, те са на ръка, нали, ласкателства и това искам да съм, нали, да начертая образа, моята персона да е персоната на духовно извисения човек, затова ще ходя и ще пръскам като едни нали, розови цветчета, пролетни цветчета, ще пръскам разни благослови. Ама всъщност в дъното на това стои да си покажа аз колко съм велик в следващия момент, ако някой нещо ще настъпи. За мен цветчетата са стрелички, нали? Не говорим за това. И това е един много труден път. Първо да го видиш в себе си, да го признаеш в себе си, след това да тръгнеш да го градиш. И затова в това нещо учители са децата. Колкото по-малки деца, толкова по-големи учители. Учители на това да се изразяваме. Да си изразяваме чувствата, да изразяваме позицията си и съвсем спонтанно да казваме хубавите неща на другите. Да казваме хубавите неща на себе си. Към себе си как се обръщаме. То оттам идва. Ако погледнем вътре в себе си, леле-мале, колкото път е, нали, назад егенето. Но дори сега, нали, сега просто децата са, тинейджерите, те са емоционално интелигентни, те говорят за емоции, те имат достъп до тази информация. Извън нашата страна. От точно тези. Значи тук не говорим за религиозни някакви такива учения или духовни учения или древни практики. Тук говорим за науката и това, което един от тези хора, които наскоро ми попадна, и това, което той каза, аз искам да демистифицирам това познание и да го вкарам в науката. И има много такива научни изследвания. Така че хора, от нас зависи. Първо, оправяш първо в себе си. И това го казвам, защото аз също го правя. Това е един безкрайен процес. Първо работиш върху себе си. И след това другите, околната среда. Това е най-голямата битка. Аз дълго време, тук след като преживях доста остри неща, обвинявах средата и едновременно с това, защото така, това е mindfulness. Аз осъзнавам себе си, какво правя. Последно гледам се страни и си казвам, не можеш да обвиняваш средата. Намери това, което те кара да обвиняваш средата. Да обвиняваш друг, да обвиняваш обстоятелства, да обвиняваш родителите си, да наричаш нещата травмите. Аз не харесвам тази дума травми, тя според мен не е коректна. Само да помня контраста, че има хубави полубраносни облаци. Нещата могат да се чуват по много различен начин, но нещо може да се тълкува по много различен начин. Затова, както преди съм казвала, е важно да даваме примери. Но като цяло това е идеята. Това от мен, хора. Да се самонаблюдаваме заедно. А ако чуете ако имате идея за хубаво място за нас да се преселим, да си го вземем и да си е нашия постоянен дом, което да стане също споделено пространство за хубавата енергия, за работата над себе си, за това да бъдем по-добри, по-смели и по-обичащи се и доверяващи се и по-сплотени един с друг, дайте ми знак.
Чао от мен!